Човек, току-що разбрах, първо здравейте на всички. Много съм радостен, сигурно съм най-радостното в света в момента, не знам според мен. Току-що разбрах, че ще получа супер готини подаръци за Коледа и за рождения си ден, който е след почти 3 месеца. За Коледа ще получа таблет най-сетне. Искам го от почти 2 години, откакто излезнаха таблетите, искам адски много таблет и съм благодарен на Господ дано да ми стиска повече утре за класното. В смисъл да ми даде, да имам късмет. Макар че утре е петък 13 имам, но това не значи нищо. И за рождения ми ден най-готиното най-накрая ще се уредя с супер як телефона и ще е чисто нов, а не от тате, така. И майче ще бъде Nokia Lumia 520, но супер якото и аз супер много се радвам за всичко, за което, защото аз по принцип не заслужавам чак толкова много тези подаръци, които ще получа, защото не съм най-добрият ученик в света, имам двойки, но не знам, някакси нашите мислят по друг начин, но мен това ме устроива. Така, ще направя клипче, като ми подарят таблета, нали, след тези празниците, защото мисля, след празниците ще направя клипче. Може и между двата празника да направя клипче и така, какво мислех? Чакай, пак се забравих. Това. Да, смятам да правя клипче с въпроси и отговори. Който иска може да ми даде коментар като въпрос да напише там долу. От сега казвам, че няма да отговарям на по-малко от 10 въпроса. Когато и да ги събера тия 10, ако трябва ще чакам 2 месеца, но още съм нов, това е едва второто ми клипче. Отговарям на абсолютно всеки въпрос, който ми е зададен. Дали ще е личен, дали ще е или какъв си. Не знам. И така, и искам още нещо да кажа. Какво да кажа? Олеле, да. Стискайте палци, утре имам класно по математика за срочна оценка е дано да имам 3 или 4. Боря се за четвърка, но госпожата математика каза, че съм надобрял от миналата година. Да бе, една четвърка една четвърка изкарах и те ме изкараха Айнщайн бати. От двойка на четвърка е добре. И така, извинете, но тук така, котката се обажда. Не, нямам котка. Брат ми нещо говориш тук и си коментира. Така, благодаря за гледането. Ако ви е харесало, палец нагоре. Ако не, палец надолу. Знаете там как се прави. Напишете, ако искате, какво мислите за клипа в коментари. И не забравяйте да зададете въпрос, ако имате към мен въпрос. Отговарям на всичките. Благодаря за гледането и до следващия клип. Довиждане. Или чао, или адиос, или там. Много съм зле. Чао.